Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Алекс Митанов се интересува от това кой е Стив Никълс и каква е неговата кариера в Формула 1. Стив Никълс е един от най-големите инженери в Формула 1 през 80-те, 90-те години. В момента той е над 70 годишен, 72-73 години, мисля, че той е американец, който започва своята кариера след образованието си в Херкулес. Херкулес е една от най-авангардните фирми в създаването на неметални конструкции, специално за космическите изследвания на щатите. И неговия контакт с Формула 1 започва тогава, когато Джон Барнард и Рон Денис отиват в началото на 80-те години в Херкулес, за да търсят възможност да построят там вече конструираното, проектирано от тях шаси от карбон. Тогава настъпва първия контакт между тях, много бързо се харесват и сравнително бързо Стив Никълс приема поканата след това да започне работа в Макларан. През 87-ма година, след вече спечелването на световните титли 84-та, 85-та, 86-та година, започват така едни много сериозни преговори между Джон Барнард и Ферари. Джон Барнард напуска в посока Ферари, той е главният конструктор, и Стив Никълс поема поста, позицията да бъде реално главен инженер-конструктор в Макларан през 87-ма. И тогава конструира най-великият автомобил в историята на Макларан, прочути MP44, с който прости Сена печелят 15 от 16 състезания. Сена става за първи път световен шампион. Тази прочута кола, която е, както я обича да нарича Пол Далесио, като джапанка, толкова плоска, толкова интересно конструирана, да, като Брабан B55 на Гордън Мъри от 86-та година, но много по-добре развита с двигателя на Honda Turbo и се получава онзи феноменален резултат. След това, интересно е това, че Никълс напуска Макларан заедно с Ален Прост в посока Ферари. Ферари и Джон Барнард вече са разтрогнали своя контакт поради много причини. И 89-та година Стив Никълс е един от конструкторите в Ферари, но там е много сложна вече структурата, но Ален Прост, знаете, че се бори с Сена през 90-та година до самия финал на шампионата. И полека-лека обаче кариерата на Стив Никълс, след като не успява да спечелят с Ален Прост в Ферари, започва да се променя. Работи с Заубер. Петър Заубер също в този период реално стартира във Формула 1. Стив Никълс е един от конструкторите на първите Заубери, един от хората, които работят по конструкцията на първите Заубери. След това има един кратък период, в който беше главен конструктор на Ягуар, тогава, когато от Ягуар освободиха Гари Андерсън. Гари Андерсън започна като главен дизайнер, главен конструктор тогава, когато Ягуар стартираха в Формула 1. Спомням си дебюта им в Лондон, какво представяне беше, какво нещо. И след това полека-лека обаче той започна да излиза от света на Формула 1, стана консултант, започна работа в най-различни проекти, но в крайна сметка наистина репутацията му на изключителен специалист в изграждането на автомобили и като аеродинамика, но и като конструкция, тъй като той е много силен в неметалните елементи на всеки един от болидите, разпределение на масите и така нататък, остана. Честно казано, самият той винаги е бил изключителен ентусиаст, кара в тези състезания за исторически автомобили, Формула, Форд и така нататък, участва със собствен болид, който си подготвя за всяка една надпревара. И в момента мисля, че продължава с консултантска дейност, с изнасяне на лекции в Юта и къде ли не в Съединените щати. Просто си мисля, че последната информация, която имаше за него, беше свързана с една подобна дейност. Дано да е добре и все още да е в състояние да прави полезни неща за автомобилния спорт. Благодаря на Алекс за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.